Здравейте, Майнкрафтъри, аз съм Анатолий. В този епизод ще ви покажа как да си теглите мини-мап за Майнкрафт. Така, ще има линк в описанието за този сайт. Теглите го. Опа. Теглите го. Когато е готово, цъкате върху него и общо взето не го пипате. Отивате в AppData, .minecraft versions, копирате 1.7.2 и го поставяте. После го преименувате. Например, аз ще напиша mini-map 1.7.2. После отивате в самата папка и преименувате също и тези две неща в същото какво сте написали. Mini-map 1.7.2 mini-map 1.7.2. После влизате тук с десен бутон и цъкате отвори с. После цъкате други програми и избирате Notepad. Само че аз вече съм избрал, заради това ми е тук. И заради това просто правите OK. След като сте отворили това, цъкате на 1.7.2 и го преименувате как сте го преименували самата папка и другите неща. Моето, нали, е мини-мап и заради това ще го преименувам така. Mini-map 1.7.2. Сейфате го. После с десен бутон на този файл отвори с WinRAR Archiver. После изчакват и аз просто изчаквам. Изтривате meta-inf задължително го изтривате. Той изобщо не ви трябва. Изтривате го. Така. Вместо meta-inf копирате тези и ги поставяте в mini-map, както е моето, нали? И ги поставяте тук. След като вече сте ги поставили, се махате от тук. Само момент. Влизате си в Майнкрафта. Само докато ми зареди. Така, добре. После New Profile. New Profile. Пишете вашия rename mini-map 1.7.2 е моето. И тук избирате вашата версия, ето моето, mini-map 1.7.2. Цъкам върху него, Save Profile, Play и изчакваме. Така.
Така. Отивате някъде и нали правите си нещо. Аз сега си направих свят за вас. И сега само да ви покажа настройките за минимапа и така нататък. И минимапа е в дясно отгоре. Виждате. Така. За да влезнете в настройките на минимапа, натискате М. Само момент. Така ето. И това са общо взето настройките на минимапа. Когато искате да си таковате да си оставите waypoints, т.е. където искате да си сейфвате нещата, нали, там да се ви е къщата, например, ако се загубите веднага, отивате на там. Цъкате waypoints, и тук, нали, например, пишеме home, home, все едно, избирате си color и общо взето, да, ето, тук си избирате color и вече имам waypoints, ето тук, само дето ми лага много, извинявам се. Ето е waypoint-а. И това е от мен, Анатолий, чао!